Здравейте, от много време не бях снимал клип, точно заради матурите, дето че те минаха. Значи матурите бяха леснички, сравнително лесни, освен последната задача на тази по математика на втори модул, защото тя беше геометрия и беше с правоъгълник, който в него има триъгълници и не доказах само някоя част от теглите. Все тая. И такова. Днес ще говоря за момичетата във Facebook, които наблягат на снимките на гъза си, на циците си и на многото грим. Наскоро във Facebook забелязах доста момичета, че снимат по начини, по които искат да се опитват да впечатлят част момчета, които гледат само това явно и пишат на снимките нещо от сорта на това как са загубили някое момче и как те не съжаляват, а момчето съжалява или ще съжалява или нещо от този сорт. Сещате за какво ми говоря. Страшно дразнещо е. Сигурно и вас ви дразни, освен ако не сте някои от тези момичета, които гледат в момента това. И няма да им хареса, ако го гледат. Предполагам. Просто момичета, малко имайте достоинство, в смисъл говоря за момичетата, които се снимат по тези начини. В смисъл имате малко достоинство в това, което правите, защото ако на момче ви харесва, то няма да ви харесва заради това дали имате големи цици или задник или колко грим си слагате, аз ще ви харесва заради самата вие, защото просто един момент то ще разбере каква сте и просто ще разбере, че не е бил с човека, за когото си мисли, в смисъл, че не е бил с момичето, за което си мисля, че е. И да. Ако някога ще мерите някое такова момче, което да ви гледа задника, циците или грима, той ще бъде някой от грубите момчета, които да търсят начин как да ви наебат най-бързо или нещо свързано с това. Няма да бъдат симпатични или мили или не знам там каквито очаквате да имате. Просто ще бъдат ни груби момчета, които ще бъдат с вас само заради циците и задника. Преди седмица или нещо такова бях написал даже статус в Facebook, свързано с това как част от момичетата се снимат и бях споделил мнението си, че истинските момчета няма ги харесат само заради задника или циците. И сега правя клип заради това, за да бъдат повече момичета и малко да се осъзнаят. И точно тези описания на снимките, които пишете как някой момче ви е загубил и на вас не ви пука, или всъщност сте много съсипана, че той ви е загубил, и момичета, няма как да задържите едно истинско момче с този ваш вид. Сори. Просто малко се осъзнайте им предвид каквото искате правете, не ми пука особено. В смисъл, пука за приятелите ми, които снимат по този начин, затова ще му кажа на тях. Всъщност, нямам точно такива приятели. Все тая. Просто момичета, осъзнайте се малко, защото това не е начин да впечатлите едни истински момчета, които да мислят за друго, не само за задника или циците ви. Няма да казвам имена, защото няма да ми стигне времето, след 2 часа трябва да излизам. И може би това беше това, което исках да кажа по темата. Може да се абонирате за канала ми в YouTube долу, или да го натиснете това долу за абониране, или във Facebook страницата ми да ме последвате пак долу, или ако ви е харесва видеото да натиснете лайк, или ако не ви е харесва, натиснете не харесване. Да. И това беше от мен и в края от него. Чао.